Гледа обаче какъв парадокс. Хората, които най-много говорят за ценности, не бих казал, че много четат. А истината е, че точно четенето създава тези ценности. Така е. Не само не четат, ами не спазват обикновени ежедневни. Днес си говорихме за тия куриози, за, а, за някои от тия хора, които говорят за ценности, за поведението им парламент, и извън, и на техни почитатели, и за брутализма в отношенията им там. Това показва, че тук това са, това са епидермални разговори. И това, за което ти казах в началото, че, те, са, е че те се опитват всъщност чрез, чрез нашите, всъщност хибридната кремълска пропаганда, а, това използва като основен механизъм, всъщност като основен лост. Тя използва неща, които ние, нали, които са характерни за демокрацията. Свободата на словото. Те се пишат. О, как ще не стварите за свобода на словото? Да, да, ама. Е, Вие сте тия, които слагате лепинки, чуждестранни агенти. Ти... Виждал ли си какво е в руска книжарница? Такива... Ино агент. Такива... Само че... ино, агент. В момента... В момента... А, автори, които са обвинени за чуждестранни агенти, книгите им са увити в амбалажна хартия. Точно. Черна. им са увити в амбалажна хартия и отгоре с си джимка са вързани. А не можеш да си ги купиш. Можеш да си ги купиш, но са увити в амбалажна хартия. Освен ако не са забранени. В списъка на забранените влиза Джордж Оруел, влиза Моби Дик, влизат фили, не невероятно. О, Моби Дик но... е страшна. Приемем. приемем. А, наскоро Михаил Зигър. Много интересен руски автор, който аз съм издал три книги. Едната е за руската революция, Втората се казва Всички са свободни и е за епохата на а, Елцин. Тоест няма връзка с. Всъщност нейната теза е, че Елцин, стремейки се да спаси демокрацията, използва авторитарни методи. Всъщност с идеята, че целта оправдава средствата, които в последствие се обръщат срещу него и дават възможност на Путин и начина на управление на Путин да изкласи. Това е тезата, но не се говори за Путин. Та този човек, който от няколко години не живее в Русия, той беше първия който, първият руснак, руски журналист, който направи интервю с Зеленски след началото на войната. Може би юни или юли на 2022 година, три месеца след. Той вече не живее в Русия, замина за Германия. Омъжи се в Португалия. Т.е. Нали, човек от неговия пол. Това са просто любопитни факти, но. но, но, но това са, сте любимец на Но това власт. са важни штрихи. И всъщност той в едно скорошно интервю каза, че са го обявили сега забележи. Това е много интересна история. Обърни специално внимание: обявили са го за чуждестранен агент. И в а, списанието го пита: добре, а възоснова на какво? Колкото и да е, нали, трябва да има някакъв повод. Не може така просто, нали, те, те са, при тях е важно, нали, да, е, да имат. да е защитено. И той каза, и това аз го чита, той не ми го е казал на мен, но аз го чита в интервюто. Ами... А... Беше току-що е пристигнал хонорара от България за моята книга. Тоест, .е. паричките, които аз съм му изпратил за публикуването на книгата му в България, <си> която е, а, както знаем, вражеска страна за Русия, е послужило като. Не е просто повод, а реална причина той да бъде обявен за чуждестранен агент. И по-нататък в интервюто го питате Вико, направих направихте, той каза ми, направих парти, защото за нас това е, за хората, които сме нали, срещу режима, това е по-скоро равносилно на Орден. Това е фантастично. Сега си спомням за една снимка, мисля, че точно в твоя фейсбук, в която а, се показваше а, плоча на Пинк Флойд, упакована в черно. Да, това е истинска история, но това е от Дубай, това не е от Русия. Да, но. Да това е, ти си го заради... видял. Да, да, да. Това не, аз а, близък мой човек, който от първа ръка е пак. Не е през, не е през човек. И защо първа ръка в е... упаковат с черно фолио? Е, заради това. И... Заради, заради, дегата, дъгата. да. аз между другото имам... Има аз между другото имам информация, че в България вече също има такива попълзновения. Аз издавам една много любопитна и симпатична детска поредица от 3 до 5 годишни деца я читат. Елмар. За един кариран слон. Много е Някъде около 20 книги има общо написани. Девит Маки е автора. Преди години се срещах с него. Той пред миналата година почина, но остави така тая популярна поредица. Закачката е, че той е кариран, той винаги се шегува, винаги е различен. И в началото уж му се присмиват, а пък после разбират, че той е бил по-мъдър от другите, не се страхува, другите ги е страх, той винаги е любопит. Той се учи децата на любознателност, на... Нали, да, да не се страхуват от различия. Готина книга. И има една, една, книга от поредицата, която се казва Елмър и Дагата, mm -hmm. в която се разказва за това как той излиза навънка и вижда, че на Дагата си избягали цветовете и ги няма. Ей, абстрактна, абсолютно абстрактна. И пита, там говори с другите, цветовете, къде са на дъгата. И накрая намират цветовете на дъгата. Абсолютно. Братя и сестри, бързо прекъсване на разговора ми с господин Пейков да ви напомня, че 69%, боже мили, 69%, каква хубава цифра от вас не са се абонирали за канала Чефо. Това трябва да се промени веднага, за да мога аз да раста в тази YouTube джунгла и в дебрите на интернет пространството. Да повишавам качеството и количеството на това, което създавам. Но това разбира се може да се случи само ако моята аудитория расте. Сабскрайб, камбанка, мерси. Сега има опорки във връзка с това гласувания mm -hmm. закон, което аз безкрайно се срамувам като човек, който е в... Българския парламент, че не успяхме да противодействаме за така наречената ам, пропаганда, пропаганда която само по себе си е оксиморон, че има хора, които се опитват да забранят на учителки от първи клас и на учителки от детската градина да. Преподава тази книга, понеже вътре имало дъга. Ма не, това е нелепо, това е абсурдно, човек. Ама точно С... за това говорим, че а... това води до онова. Ама... То за това се и прави. То се прави, за да репресира хората, за да ги ограничаваш, за да може да ги контролираш, да ги държиш на къса каишка ти да им кажеш какво да правиш. Това е единствената цел. Страховете на хората да ги капитализираш и да можеш ти да ги управляваш отгоре. Това е. Това е човек. Не, това е. Не, не, аз знам, че е това. Чуди да се. Аз сега, като видя дъга горе, какво трябва да плюе към небето ли? Защо толкова много омраза и репресия към Не, просто наведи, дага. Навиди поглед надолу и ние пропагандирай. <сък> Най-вероятно, като видя небето, и веднага ще стана джендър, нали, по някое време. Не, виж, цялата идея е, че как може да пропагандираш нещо, което не. е дадено от природата? То самото то е. Той е оксиморон. Разбираш, кой и защо. Това си опитах да им обясня аз на колегите, но те са непропиваеми, просто защото това е поредната опорка, която идва от штаб квартирата, която се намира на изток от нас, да не споменаваме пак, че вече много пъти споменахме къде е точно, и която им се спуска като просто като... Удивителното е, че те непрекъснато завъртат в обращение идеята, че нас ни управляват едва ли не от Америка, от Вашингтон, от някакви посолства, което е също, между другото, един от много характерните за КГБ методи. Нали? Крадеца, вика, дръжте крадеца. Когато ти правиш нещо преднамерено, да обвиниш другия в същото, защото той ако ти каже, не, ти си такъв, той изглежда смешно. Нали? И, и, и някак си никой нормален човек, без значение колко е абсурдно това, в което го обвиняваш, нали? Сега, ти, ка, ти си дебел и рошав. Ти не си нито дебел, нито Рошев, Ма ти не може ми го кажи също на мен, макар че за мен е вярно. И двете са вярни. Обаче някакси е абсурдно ти да отвърнеш всичко. Не, ти си такъв. То се превръща като детска. Тоест те. Това а, е а, много е... добро. Страхотен пример даде. Това е гениално наистина, което те правят и сега се осъзнавам. Да. Наистина. А всъщност при тях всичко е. То е. То, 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 то просто е. Той има наръчник. Той има наръчник. И, е, това, като си прочете за тази да. прочута. Как и е, а... лата Смисъл, аз него съм го коментирал да. супер много. Да, в но латабалтизмът си е той е отклоняване на, на вниманието с е нещо КГБ. Съсем... Е да, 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 също, да, да, това да, визирам. да. Да, КГБ, но него го има. Нали... при КГБ има просто. Е, това, например, става мризлива селедка. Или, аз аз не бях си давал сметка, но, но, но те го правят абсолютно блестящо и просто виж им от последните няколко седмици постовете в социалните мрежи, виж постовете на Коцето, на Цончо а, и ще си дадеш сметка какви усилия влагат за моето дискредитиране с нещо. Аз им казах хора, вижте ма, 120 кила съм, дебел съм, рош съм, кривоглед съм, хиляда недостатъка имам използвайте някоя от тия, дето е истински. Кажете, виж, гледаш в сто посоки. Присмивайте с нещо, което поне... Аз през живота си общо я ми се събира половин литър в целия ми живот алкохол. Сборно събран. И баща ми беше такъв. То просто е нещо генетично изглежда. Не ми е интересно, не ми е вкусно. Стигнахме до там. на един от най-близките ми приятели и колеги си отиде в Северна България да си види родителите които са хора образовани и така и те викат, ох, много сме загрижени за много, много пи. Викат, да. как бе, мамо, ще пия, аз съм цял ден с него. А, ти не знаеш, аз ние четахме вестника. За тия хора вестника, те са на 75-80, за тях вестника, щом го пише някъде. И това се превръща, развиш, това е... е... Това, той не е просто грозно, то е престъпно. И припомням нещо, което каза ти по-рано за дезинформацията. Всъщност, факт е, припомням на зрителите, не си мислете колкото и да сте умни, интелигентни, че тя не ви влияе. Дезинформацията и откровените лъжи влияят на всички, когато се повторят по 100 пъти. Абсолютно, и... защото дори и само да си казваш, абе, си може и да има нещо, то е достатъчно, както за американците кацали са на Луната. Дали? Абе, аз съм сигурен, че са кацали, ама. Може да има нещо. <сък> Дали... Толкова много се разпространяват тия опорки, как в Холивуд, това па как знамето не се веяло, па как сто неща, нали? И за всяко от тях има логично обяснение. Наскоро огледах едно, един научен анализ, защо знамето не се вее при вакуум, как стои, какво. Обаче това толкова се налива, че вече без значение колко ти вярваш науката, вярваш в това. Ти почваш някъде дълбоко в себе си да се съмняваш. И това е, това е зловещо. Отново по едно друго направление много обичат да работят пропагандаторите, и то е за различната гледна точка. Те винаги казват, че има различна гледна точка, независимо, че са сформирани идеологически в страна, в която няма друга гледна точка. Това е пореден парадокс в техните присъствия, поне така аз го отчитам. Да, Но тъ, Това също е много ефтина опорка, защото тяхната гледна точка обикновено не е гледна точка е преднамерена лъжа. Брати и сестри, ако ви хареса епизодът с Манол Пейков, имам още по-неустоимо предложение за вас. Гледайте и този с Карлос Насар сега.